Благодаря ви от сърце за четвърта поредна година, че успяваме да го организираме заедно и да посветим един ден конкретно на бъдещето. Моето усещане е като едно голямо семейство и това е прекрасно, защото вече за пореден път се събираме с хора, които са до нас. Дигиталното творчество не е само умение и не е само технология, а бих казал, че той се превръща вече в езика на съвременния човек. Представям един проект и начина, по който назовахме тази среща Галерия Автоматик без аналог. Няма персонал, а тя е на автопилот, нещо като един автомат, като вендинг машина, в която пускаш монетка и получаваш някакво съдържание. В случая храната е повече за ума, отколкото за тялото. Може да гледате понякога някой филм, който не е много скъпа продукция, обаче много ви харесва по някакъв начин. Това е защото е разкадрован прекрасно, има хубав ритъм, нали, вече допълненията са други, актьори и така нататък. А някоя много скъпа продукция с страшно много ефекти, да ви е... защото основата не е добре направена. Когато направите комикс, това е най-лесният визуален вариант, за да имате добра презентация. Защото в комикса имате сценария и сториборда в едно, плюс всички дизайни. В този дигитален свят те могат да стигат наистина до правилните хора. Не е без значение колко голяма е вашата публика, важно е публиката ви да бъде вярна. Ако една снимка те накара да се задържиш, да я разгледаш повече от 5 секунди, значи е добра. Когато говорим за мобилни игри, ние всъщност трябва да имаме предвид, че интерфейсът ще се използва всъщност с пръсти. И VR интерфейс е с напълно различно естество от този с мишката и клавиатурата. Имаме вече и гласов интерфейс, който доста улеснява хора, които биха имали физически възпрепятствия да играят дадена игра. Всички обичаме видеоигри, но как стават и видеоигри, особено за Environment Art? Стремежа на Wacom винаги е бил в това да помага да се развива все повече творчеството и въображението на артистите. Навлизането с различни технологии, вече уменията, те са важни все още, нали? Но пък и знанието се превръща още по-важно, защото ти откъде ще знаеш какво ще промптваш, откъде ще знаеш какво искаш да направиш, когато ти не си образован, не знаеш какви са тези стилове, кои са тези артисти, които ти искаш да се въодушевиш от тях. Ние разчитаме преди всичко на това нашите ученици да бъдат добри художници, да бъдат добри артисти, да знаят какво означава естетика и как се върви по пътя на създаването на каквото и да е творчество. Целим да ги подготвим за свят, в който работата се променя.